Вие как се казвате? Борис Колев Петров. От Русия бях. От Русия, сега вече от Вършец. Добре. Какво лекувахме на времето? Ами лекувахме дископатия, очистване правихме. На жлъчката? Злъчката, изхвърлих камъни в изпражненията като бобени зърна на бъбнали. Да. Много камъни ли бяха? 15-16 парчета. Да. Как се чувствате след това? Ами, чувствах се по-добре. По-добре се чувствах. И не съм боледувал, но аз имам инфаркт. Да, било това. Но това е бил преди това инфаркт. Преди това беше, да. Така, след това вече няма проблем. И за нерви ми дадох ти билки, да. За сърце, за нерви. Да, общо, взето се чувствате по-добре. Добре, да. Зато идвам пак. Добре.